Уважаеми жители на община Разград, скъпи съграждани, в навечерието на нова година, която очакваме с нови надежди, традицията повелява да си пожелаем здраве и благополучие. Здравето бе най-важната дума в отминаващата 2020 година. Тя беше трудна и тревожна, наситена с много болка и човешко страдание. Заминаха си от този свят, скъпи хора, свързали житейския си път с нашия град. Тежки удари понесе и местният бизнес. Едновременно с това, годината беше белязана от стотици примери на доброта, отдаденост и човешка съпричастност. Искам да поднеса от ваше и мое име дълбока благодарност към всички лекари, медицински сестри, фелшери, лаборанти, санитари, служители на спешна помощ, които водиха тежка битка за живота на всеки свой пациент на първа линия борбата с тежката пандемия. Специални благодарности към Разградското учителство, което се справи успешно с предизвикателството на извънредната обстановка. Към десетките доброволци, които се включиха в помощ на нашите съграждани. Към всички полицаи и служители на реда, които с риск на собственото си здраве, също бяха на първа линия и опазиха спокойствието на съгражданите ни. Наред с негативните емоции, изминалата година донесе и много хубави неща в личен и обществен план. Родиха се нови жители на нашия град. Създадоха се нови семейства. Градът ни стана по-уютен и по-красив, а ние по-добри и съпричастни към съдбата на другите. Прояви се в нова сила истинската човешка солидарност в нашата градска общност. Не знаем какво ще ни донесе новата 2021 година, но всички се надяваме тя да бъде по-добра и още по-успешна. На всички вас, уважаеми съграждани, от сърце желая много здраве, благоденствие, топлина и уют в домовете ви, професионални успехи и сбъдване на мечтите ви за младите хора в семействата ви. На вас, скъпи млади приятели, пожелавам много любов и хиляди положителни емоции. Обичайте Разград, защото неговото бъдеще е във вашите ръце. Честита нова година! Нека тя бъде спорна, здрава и благородна. За много години, уважаеми съграждани, на много е лета Разград!